Здравейте на всички, аз съм AgentPlay. Обратно с нов клип, който цели да ви помогне в приключенията, свързани с изграждането на компютъра. За днес съм подготвил как да изберем процесор за нашия компютър. Избора може определено да бъде труден, като имам предвид колко и тройки има, и петици, и седмици и така нататък. Затова днес горе-долу ще се опитам да ви ориентирам горе-долу към какъв клас процесор ви трябва. И без да се бавим повече, нека започваме. Първото нещо, за което ще говорим, то е най-простото и най-общо познато, това е броят ядра. Когато си отворим, да речем, на Intel базата данни с процесори, което е arc.intel.com, виждаме, че всеки процесор има брой физически ядра. Това са броят изчислителни единици вътре в самия процесор, които обработват всичките данни, които идват към него. С други думи, колкото повече, толкова по-добре. Следващото нещо, това са броят тредове или броят нишки на български. Също така ги наричат и логически ядра. Тук вече е малко по-различно. Нишките, това са логическите ядра, които компютърът ви използва, за да прави всичките си изчисления. Но зад тези нишки всъщност стоят физическите ядра. Бонусът от това е, че често процесора е прекалено силен, а единичните задачи, които му се дават, всъщност не изискват толкова много числителна мощ. И затова, всъщност, за да могат повече задачи да се обработват наведнъж, процесорът един вид лъже системата, че има повече ядра, отколкото има в действителност, за да накара компютъра да му дава повече задачи да изпълнява и вследствие на това да е по-бърза системата. Важно е да се отбележи обаче, че всяка модерна игра в момента не може да използва повече от 4 ядра или 8 нишки. Тоест, за гейминг, точите лиги по този 3000 левов процесор, мисля, че беше Intel i7-6950X. Този процесор, освен ако не правите някаква много тежка видеообработка или пък някакви наистина сериозни изчисления, реално няма абсолютно никакъв смисъл за гейминг. Често даже процесорите с повече физически ядра и нишки имат по-слабо представяне за всяко единично ядро. Тоест, да речем, моят процесор i7-6700K в някои игри се представя по-добре от този за 3000 лева. Или на едно ниво може струва 700, другия струва 3000. Тоест, да, те имат по-добър перформанс като цяло, т.е. всички ядра и всички нишки. В случай, че използвате програма, която има способността да използва всичките тези ядра и нишки едновременно, но това е за сметка на перформанса на единично ядро. Продължаваме към следващата част и това е базовата оперативна тактова честота на процесора. Тоест, това е честотата, на която процесорът ви ще работи, като го извадите от кутията. Измерва се в ГГц, което е 10 на степен 9, като всеки херц се определя като една операция. Тоест, процесорът ви, ако примерно е 4 ГГц базова тактова честота, има способността да обработва 4 милиарда операции в секунда. Има нещо важно, което бих искал да отбележа обаче. Не можете да сравните процесор преди 3 години и процесор от тази година на базата на тактовата му честота. Да, реално, ако имате процесор, който е с 3 ГГц тактова честота от преди 5 години и фанете друг процесор от тази година, който също е 3 ГГц тактова честота, близко е до ума, човек да предположи, че те реално са еднакво бързи. Но това въобще не е така. Като има страшно много други променливи, които всъщност влизат в сравнението. Дали ще бъде броят физически ядра, броят нишки, технологията, на която е изградена, дали ще е 14 нанометрова, като Skylake процесорите, или пък като пример Haswell-ите, които са на 22 нанометрова технология, по която ще стигнем след малко. Същото нещо, за което ще говорим, това е кешът на един процесор. Това е един малък брой мегабайти памет, които са в самия процесор. Защо му трябват? Ами, както гледате така процесора си монтиран в дънната платка, след това като погледнете рамта колко е далече, процесорът всъщност държи там някакви данни, които той очаква скоро да ползва. И по този начин спестява енергия и много му се забърза операцията. Обикновено големината на този кеш не е кой знае колко голяма, като е най-голяма в високия клас Xeon процесори и като цяло по-скъпите процесори, предназначени за сървъри и т.н. Обикновено количеството кеш не е нещо, което забавя перформанса на процесора ви.
Също нещо, което ще погледнем, това е ТДП. Това може да се дефинира като максималната енергия, отделена като топлина. Освен това може да се счита и като количество ватове, което процесора използва. Разбира се, всеки процесор е уникален, тъй като силиконът използван в него е различен. Тоест, ако да речем процесорът ви пише, че е 91 вата ТДП, може да се случи вашия процесор примерно 94 вата или пък надолу 87-8 вата. Относно сокетите или цокалите на процесорите ще ги покрия в бъдещо видео малко по-обстойно. След това следва какъв тип RAM памет процесорът използва, дали ще е DDR3 или DDR4. И остана само на каква технология е изграден самия процесор. Сегашната генерация на Intel Skylake се базира на 14 нанометрова технология, като тези нанометри всъщност определят големината на всеки един полупроводник вътре в самия процесор. Аджиба малките транзисторчета, които показват стойност 1 или 0, но вече навлизам твърде подробно. Бонусът от по-малки на размер технологии е, че използват по-малко енергия, по-малко топлина отделят, като реално се запазва тактовата честота на процесора. Един вид, колкото по-малка е технологията, толкова по-добре. Накрая ще кажа само, че трябва да се вземе в предвид източника на енергия за самия процесор. Тоест, колко всъщност пина изисква самия процесор. Тъй като примерно H110 чипсет даната имат само 4 пинов конектор за енергия за процесора, докато например и седмиците или и петиците изискват 8 пинов конектор. За тази цел просто трябва да знаете колко пинов конектор има дъното ви и освен това дали захранването ви има 8 или 4 пинов конектор. И сега да поговорим какъв точно процесор ви трябва. Трябва ли ви и тройка, или пък и петица, или и седмица. В случая ще говоря за сегашната генерация Skylake, обаче информацията може да ви послужи и за предишни генерации. За гейминг предпочитания избор от почти всички геймери е и петица, тъй като и петицата е едно добро място като цена и за всекидневна употреба на компютър и за ежедневното тежко игране на игри. Тъй като всеки един десктоп i5 процесор има 4 физически ядра, което, както вече отбелязах, няма игра, която да използва повече от 4 физически ядра. Процесорите i3 обикновено са бюджетната опция, когато сглобяваме компютър. Т.е. когато сме на доста тесен бюджет, обикновено хората купуват и тройка. Те са с две физически ядра, наистина цената им е доста по-ниска от тази на ипетиците. Но пък за сметка на това всичките процесори от генерацията Skylake са на един и същ сокет, т.е. лесно ще можете да апгрейднете в бъдещето. Що става въпрос до и седмиците, те са малко по-странни. Тъй като, както вече отбелязахме, няма игра, която да може да използва повече от 4 физически ядра и повече от 4 треда, но пък някой би си задал въпроса защо разликата от най-високия клас и петица за това поколение i5 6600K и i7 6700K е 200 лева. Разликата идва това, че и петиците са насочени към геймери, а и седмиците вече са насочени към, освен геймери, и хора, които всъщност се занимават с видеообработка и малко по-тежки неща. А в края на спектрума седи малката и тройка, която е предназначена като цяло за бюджетни компютри и за нищо конкретно. Тоест, накратко, ако искате да имате бюджетен компютър, взимате и тройка. Ако възнамерявате да играете игри предимно на компютъра си, искате да имате най-доброто представяне, което можете да получите, взимате и петица. Ако ли пък в случай, освен да играете игри, се занимавате и с това да обработвате видео, снимки и като цяло се занимавате с нещо, което изисква изчислителна мощ, тогава се взимате и седмица. Ами, това беше от мен. Надявам се този клип да ви е помогнал. На къде искате да се ориентирате спрямо процесора, който ще изберете за вашата конфигурация. Ако клипът ви е харесал, оставете един лайк отдолу. Ако ли пък искате да следите нещата ми в YouTube, може да се абонирате отдолу. Но аз бях iGameplay.bg и до следващия път.